Добър вечер, госпожо Кристи. Какво става? Вашия сблъсък с Възраждане, който започна много отдавна по повод така Путин, украинските бежанци, сега влиза в гореща фаза. Какво точно стана? Бяхте провокирана или реагирахте емоционално? Разхождах кучето си в града и до мен се долепи този тип, който разбрах, че се казва Стефан Курдов, който е криминално проявен и осъждан активист на Възраждане. Такъв е бил преди да стане активист на Възраждане, но този тип се залепи за мене и започна да ми пречи да ходя. Заставаше пред мен. Ето аз, това е моя снимка, аз го снимам, аз не мога да тръгна и където да се обърна, той заставаше в лицето ме. Тоест практически ми лимитираше физическото предвижване и беше изцяло в моето лично пространство, и след като го помолих да се разкара няколко пъти, той не го направи и започна да агресира и да провокира. Той се надяваше явно на някакъв по... сериозен физически сблъсък. Което е страшното обаче, че тези лумпени като този обикалят цяла България и тероризират хора, които те смятат, че трябва да го направят, хора, които не искат да подписват глупавата им подписка за референдум, хора, които са на друго мнение, хора като мен, които имат ясно изявена гражданска позиция, макар че аз не съм политик, аз съм частно лице, аз дори не съм работник за някое мнение. А защо толкова защо толкова ги дразните? Аз съм ви включвал, явно сте популярна, явно сте на страната на Украина и на демократичния свят. Както всеки нормален човек е на страната на демократичния свят, ами може би много добре, че ги дразня. Аз имам конституционното право да документирам когото си искам. Имам гражданска позиция, за разлика от троловете на Копейкин, аз не съм платена от когото и да е. Аз съм едно частно лице, което има правото да изразява своята гражданска позиция. И когато подобни лумпени ми влизат в личното физическо пространство и ме тормозят, това трябва да има последствия. Добре, вие сте подала молба до МВР и така нататък. Знак за какво е това? Значи, въпросът е дали това е знак за тяхната същност или просто ви провокират, използвайки вашата емоционалност. И така завършваме. Сега. Те казват, много обичат да казват, че съм психично болна и така нататък. Ако бях неуравновесена, този човек би бил с счупен нос. Аз не се придържам към саморазправата и към закона на джунглата, както тези лумпени правят. Това, което направих с МВР, е знак, че това поведение тяхно трябва да спре. Институциите съвсем сериозно да приемат факта, че тези хора провокират. И знаете ли какво? По улиците основно скачат на жени. Хора, привърженици на Демократична България, хора, които имат различна позиция. Те са толкова жалки, че не сме да скачат на бабаите, а сме да скачат на жени, които се разхождат сами по улиците. Това е знак институциите да се задействат. Това е едно от малкото действия, които аз съм всъщност предприела. Това е знак също и към гражданското общество, да не стои апатично, когато такива отрепки малтретират някого, дали мен, дали някой друг, дали въобще да не се подхожда апатично към такъв вид поведение. Това поведение обаче години наред всъщност се прокарваше от неадекватните политици и съответно превзетите медии. Знам, че имаме много малко време. Завършваме. Да кажа, как в един хор медиите на ГЕРБ и путиноидните медии в България как обърнаха цялата тази история и всъщност изкараха жертвата, която аз бях, виновника. Само няколко заглавия. Вувузелите на ГЕРБ, ПИК, тролът на Демократична България и Стеряса. Трола съм аз. Блиц. Тетяна Кристи подгони с крясъци и среден пръст активист на Възраждане.
Татяна Кристи показва среден пръст и нарича идиот привърженик на Възраждане. И така нататък, и така нататък. Разбирате ли? Разбрах. Това е оруелска действителност, която черното става бяло и обратно. И целият хор на тези хора, ГЕРБ с Възраждане, абсолютно еднакви. Те казват, че аз съм си го търсила.